Една нощ, докато чаках си трамвая, се запитах на този живот къде ще му излезе края. Затова замислен с цигара на уста, реших да се прибирам не с трамвая ми пеша. Походих малко, няма 20 метра и установих, че джоб от подгонето ми олекна. Огледах се очудено, но казах си така е. Докато моята душа стъчкува, друга нечия не трае. От ъгъла изкочи кучка, в мен се бута. За 10 лева некви иска само да ми духа. Казах и обаче, че останах без пари, понеже някой тъкмо от мене ги гепи. Тя ме гледа жално и на мене жал ми стана, че лиших я от клиент, не сусата мадама. И от жал към нея такава глупост да изтърся, че като се опари, че първо нея ще потърся. Продължих си аз напред, че чака много път. Изведнъж един цървоглава ме прасна с прът. Обърнах се към него и докато се осъзнах, хукна той да бяга, та го не видях. Почудих се защо ли този човек така направи. Сколаса ми главата и подметките запали. Нямах време да го мисля, че от моята глава кафалена потече, трябва с нещо да я спра. Съблякох тениската и останах гол до кръста. Превързах с нея аз главата, раната спре да пръска. И така завариме червени омърлушен. Документите поиска и ми каза да седя послушен. Казах му, че нямам, сега са ме обрали. А той ми каза да се качвам и колата взе да пали. Повозихме се из района с неговия му колега. Започна той да ме разпитва и злобно да ме гледа. И понеже аз приличам на някакъв бандит, оказах се в районното разпитан и пребит. На сутринта ме пуснаха с леки извинения. Става ли тъй грешки от недоумение?